Virginia Stoymenoff, and we're here to do an interview with our very nice friend here, Dinka Doncheff. We're going to ask her a few questions. We're here at the Canadian Macedonian Historical Society Library, and it's March the 17th. Mm-hmm. Dinka, welcome. We'd like to ask you a few questions. Thank First you. Of all, tell us where you were born and the date you were born. Uh-huh. I was born in Macedonia, Greece. And Zagoricheni, 15 February. Dinka, kaže ja, koji te bija tvojte roditelji? Родители, татко и майка. Mm-hmm. Яна ми беше майка. Яна, кой име го сакаш на майка ми името? Майка. Яна Цигова ми беше майка. Татко ми беше Пандо Буцев. И тия живее там в селото Загричене? Да. По-големо село беше? Доста големо село беше. То беше 9 години къщи едновременно. Седна като се изгоре, по-малко се стори. Yeah. Но сега повече избегае луѓето от там, но не е толкова големо. Повече има гърци, маджиеви там. Но убаво село е, много убаво село е. Как беше твоята къща там? Убаво беше. Две флори, ту флори. Една най-скъща беше. Колко румой? Три. Три румой горе и долу имаше кичин. Така, убава къща беше много. И колко люди живеят там? Доста ние живеем. Ние имаме доста деца, да, майка ми имаше. Аз три сестри имам още. Ние са четири сестри. Тогава едно, майка ми, татко ми, я. Сега две сестри им там само живеят. Още са там? О, я, на къщата се. Я, си живе там. Ти имаше някой друг, баба? О, баба си има, я. Но като дойда тук, баба ми умре. Пристигна тук и умър баба ми, стара беше, на татко ми майка. А друга баба не има баба и дедо, ти бе умрени. Може да ми кажеш имената на майка, твоята баба и твоята? Баба Лена, Лена се казваше. Лена, го знаеш последно по име? На моята майка му, но не беше Лена, това беше Малина. Последно по име? Малина Цигова. Цигова. И другата баба, дедо? Другата баба Лена, Елена Буцева. А дедо ми се казваше Янаки Буцев. Янаки? Да. Каква работа правя тия? О, тия, татко ми имаше воденица. Милеше, брашно правеше. И имаше кирменица, кирмиди правя. Да, имаше две работи. Така, работаме дома, не от дома на чужи работи работаме. Дома си работа, аз не работя, бих с малечка. И е правя тия кирмидите дома? Да. Как и правя? Да, кирменица имаше, да. Factory. Like factory, but to not the hotel. Kiramidi, like the shingles. Yeah, shingle, kasarele. Yeah, the roof. От надво, така си превеше татко ми това. И на чужи работа не от дома да работаме. Ние дома си имаме работа така, на кирменицата. Но аз не отидам да работам, because на сколия год, от сколько дойде тук. Сестра ми тук, след не ми умре сестра ми. На Америка даже беше. Ама, там още ке седиме в Загоричени за малко. Ке седиме сега малко за... За Загоричени. Кажи ми как селото беше. Describe the village. Well, като село беше, но най-същуро имаше там. Да си работа людите по там. Село. Nice. Was there stores, stores that you could buy some things? Oh yeah. What kind of stores? Store, като grocery store, така. Не grocery, такива масло, такви работи имаше. Store, сега още повече store, то нема сега. Повече има сега, тога немаше толкова. Това какво ти помниш? Точно помня яска. Па сега от дома ни е паназо там, след като са жени и деца до трите, от дома са мъж ми. Я съвсем диферни са видя така. Повече работи, по-големи работи имаше тогава направени. Най-избеше. Ти се живе там, редно беше. Беше, какви църкви имаше там? Гръцки. Църква наша имаше, но гръци. Попо беше гърк?
Или македонец говореше грцки? Не знам што беше, но по-грцки, не по-македонски. Какви, колко църкви имаше таму? Една. Само една целта за Загоричени? Да, ама голема църква, много голема. И цялото село го изгорее тогава, като изгоре църква. Кога, кога изгоре? О, години има, аз също не бе родена тогава. О, не беше родена? Я, я. Я, така велея, старите. Що 900 къщи било наше село. О, пред да се изгори. Да, се изгори. А след да се изгоре, се изгоре селото, ама църквата не изгорея. Не се изгоре цяло и си остана църквата така. И голема църква имаме. Да. И ти почна с кой лек, колко годишна беше? Колко? Пет години, мисля, пет години ти бях. Свърши с кой лето там, уже взема година. Ама почна с кой лек, на гръцка с кой лек? Да. Учеше по-гръцки. Я по-гръцки. Се научи някак македонски там, на селото, на скоето? Но, си говориме, повече гръцки говориме, но и македонски говориме. Но беше много страшно тогава да говориш македонски, на то ставай, но гръците много лошо беше. Ние така се трябва да се чуваме. А сега не е така, по-свободно сега, от дом по-седне, не беше толкова лошо. Така я. Зависи кои са големите там люди, някои, но. Да. Кой бе големите там? Кой стане, не знам, не помня. Толкова години, 6 години. Ако одеше на скойле, до дека отиде на скойле? До тази такси. Четвърто отделение. Четвърта. Уча заедно да свърша скойлето и след да се спре. Колко години? Ами, колко? Една година, две свърши. Така, една година седо и съм дойде тук, 14 години, 15 като се свърши сколито. Но 8 години трябва да одиш там, да се свърши сколито, значи да одиш по-голема така. Я, да ти отиде цялото сколито. И ти имаше там 3 сестри и 4 бета? 4 сестри, да. Кажи имената и дека дойде ти на линията. А? Кажи имената и дека дойде ти на линията. Сестрите. Там ще се сега двете, Лена и Цан. Но кога се роди... Кога се роди сестрите? Кога се роди сестрите? О, ти са по-мали. О, ти са по-мали. Ти си първа? А, не. Си има сестра по-голема, аз та умре. По-голема сестра ми, аз късетна. Ти и брат имам тук, той не е малък. Да. Ще ти още две сестри им там, аз. И две... Три. Я, три сестри. Три имам, забравя тази, че не е на селото. Три сестри, а не е на селото. И един брат имаш? Брат им тук. А три имам там, на Гърция. Ай си. Три сестри, а не живи на селото. И ти си най-големата от целите? Сега съм най-големата, я. Ама сестрам беше, тази ще умра най-големата. Окей, за ти си втора. И имате тук некои в Торонто, за да мислите да дойде тук, или как ти дойде? What made you think to come to Canada? Well, от силмащи е голема ино там. Там, като се жениш, трябва да дадеш прития, всичко, пари да му дадеш. Ние беме доста деца. Ен стрико ми тук беше, Илю ми беше стрико, и на Вайли татко му. Той има домеса тук на мене. И дойде тук да уча, дойде, с коля така. Сама дойде? Само дойде, шо? Без майка татка? Само си. Дип само? Един човек имаше, стрико ми беше, така роднина ми беше малко, но с него дойде, я. 16 годишна беше дойде. Не ти беше стра? Я. Колко ми дойде, тук седа еднито година, 5-6 месеца и пайде се плача дома. За майка ми беше много малко. Я. За майка ми. Я и за татка ми, да за майка ми беше много. 16 годишна. 16 бе, я. Yeah, it is scary. Я. И пойде се плача, за тук си дойде. Леле, ще си остави майка ми да си дойде. Ми велеше майка ми, не имам пошваша. Сестър ми дойде на тук, по-рано. Не имам пошваша, не е сади да дойде. Сади да дойде тук. Я. Я. За да дойде тук и живееше со... Со средна ми среко ми живе. На Вайле татко и майка ми. И от Буцеф, я. Кажи, ако остай Загоричени, как ти беше пато, за да дойш тук? Къде беше пато? От Загоричени ойде дека? От Загоричени до Солун ти доме. И татко му да не е до Солун. И сетне, оттамо звеме мисля... Не знам, що звеме път. Трен звеме до... Дека и се на параход вземе. Со параход дойдам. От Перес? От Перес, ай ти, да. Со бол дойдам. Параход, голям параход. До Арновелищиното на
Halifax. Тамо ми се слепо, ме не помна, забравяй. Не го помниш името? Не помна, но, не помна. И таа година беше, која беше годината? Беше 28 година. 1928. Со дојде тука на Halifax и сетна за трен? Ја. До Union Station. И на Union Station прочекаја. Среко ми се ли ме бидела тамо? Но прочекаја. Ми се ли да убава тука много, ако дојдо. Но сете се ми се мајка ми много. Само се плача за мајка ми. И сетна три години се ја до тука чупа. И се најдоме со татко на Ренчето со Сидо. Кажи, пред да се најдиш со мажот ти, кажи как your social life. Как одете со други деца, чупина тамо? Нищо, су приятели, така што си име. Ама имаше тамо вечеринки, как се запознавате? Вечеринки имаме, от тогава си одеме, среду ми си одеше тамо на клубо. От тогава чупа си оде аз тамо на клубо. На клубо? Я, тамо си одеше среду ми, среду ми и аз оде тамо. Дека беше твой клуб? Той беше на Бъркли. Но на Бъркли кой беше в това, нали? Па тамо ли каде беше? Мисля, на Бъркли се, да. Беше клуб тук, тамо одеме, на този клуб. Я, имаше денцови, вечеринки, така. Тамо се найде са мъжете? Я. Не съм найдоме тамо. Но съм, кой за дека? О, на Сколи, на Сколи одеме. На Сколи, та знае. Найтско? И си одеме на Сколи, на Найтско. Я, след днес отидо на Найтско. И той одеше на Найтско. Да се учиш английски? Английски да се уча, я. Вико с най-ти кажем спре тогава, с омалечката ним се одеше, отидох 5-6 месеци, но не вода са тия малечката, аз голема чупа. И се да спре, си фати работа и отидох на Скоя, на Найтско отидох и Сидо беше там дойде. Той тогава ще дойде, той една година, 5-6 месеци по-седно дойде от мене. И той там на Скоя са най-доме. И той, аз от спре да седе, той отзади седеше. И къ най-де, с мене отзади, дойде от спре да пред мен седна. Да те пули. Да му пули, да. И един месец, два месеца, така малко се знаеме и са армосами се дне. Са армосами и са жени. И кога са жени, мъжи? Знаеш датата? 26 април. Април са мъжи. 1931. Не е така? И април 26 беше същия ден, шо дойде тук в Канада. Да, същия ден беше. Я. И са жениме тогава. И целите знаеят там, и учител знаеше всичко. Като и се въртеше много по мене. И ти разбра, покани ме учител на годежа нашо ни дойде. И ти му кажа, на бедно тем, нали? Не. В Стеси му кажа, на внучката. Там опитва много, като се найдат суде, но като направите, така му викам се найдоме. И ако се жените, дека отидете да живите? Отдема да живиме при та кича, знаеш, кича Нада Николова, Нада Деба, шо имаше, Нада, я знаеш, Нада Мерин Лилин. Yes, майка. На нейна къща живиме. За една година, мисля. И сетне, па така на друга къща отидам да живим за малко време, сетне в левата и живиме. Я ни се роди Лени на една друга къща, беше не помна дека беше. Леника се роди на левата и си отдам да живиме. Там живиме до 2-3 години. И сега оттам самоваме на Китченер. О, на Китченер? О, ес, на Китченер живеме. Колко дълго живеете? Чупите се родия там, двете. Моята я. Там опати си да работа. Да работа на такава ресторан. Я и там. Сега живеме там доста. Ренчето беше на 5 годинки, като са. 5 години, Джина беше на годинка. Кой не беше по-горен? Той да съм тук, па назвам на Тревонта да живеме. За си да пати си пента тук, да е пенташе. Я, ден, криво, лево си омаси си беме така, но си поминаме обало много. Кога са жените, каква работа той прееше? Той не встава на работа. Рестран. Я, сета пак да пента. Я, и то му беше всеки път си пенташе. Войти си беше къщи, така, я. Кога работаше, кога не, тогава така беше времето, не имаше работи долу. Я. Кажи нещо за Сидо. Мисля да ти кажа, беше много добър, беше най-интелигентен човек, беше учен така, той за поп сега да правят, но не имаше свършено такъв семинар, ще му велят едно,
Он не беше свършен. Не беше свършен за Бог. И друг се накладува, няколко сил. Аз подобрах. За коя църква беше? Свети Киро. На тази църква, на Свети Киро Николи. И той беше за да биде кладен там поп? Да, беше за да биде поп. Се на другия поп, той е Илия. Много им ще ще умре Илия. След на той имаше свършено семинарията, на него го кладове. Избирая, да Сидо трябва да го пуша да се учи за семинарията, не за колко време. Учи, да. И не, па на мен тогава просто бе млада, 19 години беше, аз 19. Той беше 26, аз бе 19. И аз му кажа, ако станеш поп, няма да взема. О! Каза я. Ако станеш поп, не бе учена на поп, защото стръкваме си отидем на клуба там, влезем. Ако бидеш поп, му викам, няма да те взема. Но това не е от то, значи, не му виса едно. Да. Но си отидеш на черч, отидем на черч, но. Да. Па так си вярваше. Но на клуба си отидем повече. Не, вие бяхте членни там на клуба. Да, да. Кажи нещо, що помниш за клуба? Ми нищо, лаца фанци имаме там, се смееме с така с жените, но с майката, с дете Тома. Лаца фанци имаме. Децата ни ни колема как ни пие там, ни че не. Very nice, лаца фанци имаме. За вечеринки и така? Вечеринки, да. Кажи нещо за вечеринки. Ще да ти кажа, не знам, вечеринки имаш у баби. Но не излегло да играм ясна вечеринка. Сигурно има някакъв път, излегваше и но. Той беше на тия игрите? Я, я, еднъж два пъти има излезено, па аз не мога взема, я. Не отива така да, я. Бе членка, лек, и но, я. Беше я на женската секция? Я, я, и аз. И Сидо беше член и язка, я. Там си бем повечето, но, я. И как, я, нещо помниш за... Ну, нищо не помня. Дати го помня така, се смееме много и но. Дафи, да, Сика, Дафова и но, си помна тия целите и но, се смееме, така фанци правиме. Ти не беше на квайер? Но, не с не бе, но. Благодатка беше на квайер. Ти знаеш благодатка, ще пирава, шо е на Нарсимо? Yes. Знаеш ти, да. Да, со... Имаше там за децата да се учат? Дейте на клубо. На клубо, не ли имаше да се душат, да свират? Да свират, я. Я, да, ти учеше. Той, поминка, той другия ден, како велят, умер Джимми Кембъл. Джимми Кембъл. Джимми Кембъл, я. Лени там наш беше, Ринчо, от Джина, я. Лени свиреше, я... Лени мисля мандолина, такава, цигулка свиреше. Цигулка. Я. Лаце пън имаме, много. Много най-споминаме. Кажи сега, децата, Лени се роди на Китченер. Лени се роди тука. От тука? Я, там го донесе аз, къде ще 3 години Лени. Ай се. Я, и след Ринчето се роди тамо и Джина се роди на Кичина. Двете. Я. Там и сега дойдоме нас от тука. Сакаш да кажеш годините и шо се родия? На децата? Я, Лени кога се роди? Лени се роди на 26 джун. Я, на 26 джун. Годината? Годината и ту. Най-титорито. И Ринчето? Ринчето се роди на... По година ме, я помна. 36 на 23 октобър. Октобър. И Джина? А Джина на 40, 1940, на... Кой дата бъде забравен? Август. 14, я. И почва да забравям. И ти работаше, ако ти се поразтвая? О, седнака поразтвай работа, я. За 30 years работа. While they were growing up, did you work? О, я. Но ако поразтвая дома себе, но ако стана по-големки, почна да работам, я. 13 години работа. Афиша с клине. Чисте. О. Я, ага. Was nice. На Укив център, на Укив работа, я. И кой ти бе най-близки приятели по тия години, тако беше млади? Малина, знаеш Малина ти? Малина кой? Малина Петра, ден ще имаш умре пей. Малина Лютикова се беше, първи имаш. My friend, не беше ли у наш село там? Благодатка, she's my friend from there, от that time. Ушка дойдам у старите.
people, Dr. Malina, and lots of friends. Netka. Luba, Palmaro, you know, Luba, mm-hmm. and Netka, много friends. Много некои изумрея, седели, ако са на мой заполиме, толкова. Yeah. My age, I should say. Yeah, and your relatives? Relative violet me. Butzeff. First cousin. Yeah. Yeah. Други роднини имаш тук? Yeah, имам брат тук. Брат имам, имам с нами. Кой ти е, кой ти е брат? Не знаеш ти, ти сега са дойдени в стария, Вангели се кажва. О, oh, да. Сега са дойдени в разум. Стария, и жената му, Олга се кажва. Я yeah, и две деца си имат. Я. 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 Окей, Динка, сега ще се върнем малко на стари край. Yeah. Mm-hmm. Там на, на селото, как правите с празниците? Yeah. Истър, как поминвате такви неща? Я много обавам на Истър. Кажи ми нещо за това. Три дена празнуваме Истър. Как? Три дена. Сукарляшките се люлят и но, ядение, пиение. Какво ядение? О, какво, ягне ядене, ягне. Такаво... Лем. Лем да печем, голямо ягне. Ягне. И карлячки такива, като суинкси, но големи. И се карляме. Три дена празбуваме на Велика. Три дени се. И яцелите са съберете? О, я, яцелите. Я, а, там дойде младите. След на гората има да играт там, но на гума голямо така. Да си играт лора там, да денцат. Я на Велика много. Велика много го празнуваме там. Крисмус не толкова. А Велика много. Три дена. Три дейси. За това беше най-големия празник. Най-големия празник. Велика. Кажи сега за, за Коледа, Крисмас. Как го признавате това? На Крисмас и то го празнуваме, но един ден. Три дена пък е Крисмас, като тук. Так. Три дена, ама не е празнуваме дори къде ной. А един ден го празнуваме. Пък са там на Божик више да заходи, цело више. Я, а па на Велик ден ягне. Oh. Я, и да са гости да там, да играме, да чиниме, но не толкова като на Велик ден, на Велик ден повече. Имаше други нации там да живат в селото? О, гърци имаше много. Гърци, гюбси, такви неща? О, я, имаше. Mm-hmm. Имаше не толкова тогава, но цвет напълно стана. Имаше. Пълно шо? Маджири. Маджири имаше. Гърци така. Дойде ми от други места. Маджири? Шо са маджири? Маджири. Косвенги, към обедат. Дойде ми така от чунема место. Гюбци? Като гюбци, но на други са ви. Маджири. Па като гюбци са, не са гюбци. Имаше, но не толкова. Маджири, му кажеме. Като нема место, дека да водят, на нашо село дойдоя. И тие, тие правя магия? А? Тие правя магия? Magic tricks? Такви неща? Не, но, но. Но не знам за то. Не магия, но работая тия, като нас така, you know, си работая, но нямаше тогава много, но от света се напълни казайно. Целите люди избегая от там от селото. Имаше други турци, такви неща? Турци, но нямаше, но дойдува на войната, като беше имаш, не знам това, не би родена. Само имаше гърци и македонци там? Я, я, гърци и македонци, я. И сега повече гръцко го имат, отколко македонско, нали знаете така съборът. Гърците, за да ги преземат македонците. Yeah. Правеше майка ти зълници? Правеше, я. Yeah. Майка ми правеше, я, yeah, зълници. Yeah. Какви? Като отидо я стамо, първи път като отидо, па тук дойде една жена от там, от Загорични, за сватба. За сватба и на сватбата на мене ма викна да му направя зълници. И аз му и направи зълниците. Тогава и та жена му каза на майка ми дома, и тая майка ми вика, майче сега вика, ми каза, вика, не съм как вика жента, ти му и не прави зелниците на вета, дали, за сватбата, дали. Се сагна да ми прави зелники на мене. И аз му направим, а там на селото, муви и пълно беше тогава. Първи път, когато до сега нямаше. Е, да седи така, да ни правим мувите и да му направя зелник, му направи. Ми каза жената, вика, ще му направи зелници, сега тук да ми прави на мене. Му направи на нея, я. Я седи до майка ми, от 16 години, има година, 36 години. О, са та беше жива, кога ти да назад? А, първи път, кога да ми жива беше. Какви зълници прешеш? О, имаше? Послани, не виени, така че ви правим тук нея. Послани, супрас, гурда, сумесо, я,
послани, разумеется, да. А по Евиени, там не правя Евиени, но, като тук повече Евиени си е крайна, да. Я си правеше и майка, о, майче, като мене, ми вели. Я, я сказам, а като си го направи зелнико, тамо, и за майд на Милушка, на Витката, му направи дзешка и правеска. Така, така му направи. Майче, кой ти каза, как да праш? Ти, майко ми каза, му викна, ти съм, но остана Киево. Майка ми е много добра жена, държи, много обава жена. Държи. Колко години там беше Коламбре? Колко години беше Коламбре? 77. 77. И татко ти? По майка ми също. Yeah? Yeah. Татко ми беше 69. Той го бие гърцата много. Го отъпава бой. И какви плячки носе, какво беше там? Като тук ще носи. Ко беше, но ко беше тамо, ко тамо ко беше, мада. Ja, па така, по станчиня така. Немаше македонски носи? Но, но. Не видо македонски носи, но. Не. Тука само тенки така, слаби, не така, като все македонци шокуливе така носи. Но, немаше, немаше на наше село. Сетне повече тукашно носея. Ja. Као доме ни е тамо, втори път, първи път от дом, втори път майка му умрена беше. Као отидо, и така беше. Фустанчиня си има, като тук. И там ги купите, фустаните, качките, отшторите ли сами си правите дома? Да, дома си ги правя, дома. Да? Нема на шторите фустаните въобще, ама немаше. Сега мъж има. Ние 12 години, 13 не съм години, но пред дома си родеме. Ама какво беше там, ако растеше? Ясно, но немаше да купиш, но. Майка ти е при, ги прави... Майка... Шивачка има там, ти му даш на шивачка, ти се суши. О, майка. Да. Кой знае дома да си шие? Да. Да всичко си прави, зелници така, готвено. Няска си правя така, тук като дома ще се правя. Правите имен ден там? О, правиме. Голям имен ден. Ние особено татко ми го знаят целите. Будинчар беше, кермиджия. И малко си свиреше с огърнета татко ми. Oh. И целите го знаят. О, какъв имен ден правиме, о, я, гости, гости ден. Що ми беше името пак? Пандо Буцев. Пандо, со Пандов ден. Пандо, Панделимов, как говорится, Пандо. Ау. Я. Много беше така, луд човек, но, я. Като Срико ми тук, знаеш ли, какво ми Срико и на Вайле Татко, я. Я, и той така беше, я. И тук, ако дойде, ги правете тия същите неща правеме. Тук? И на Стрико ми към имен ден, колко гости ми правя, сега не правя така. И ягне правете и печете на тук? Да пече ми ягне, я. Сега не правим за имен ден, си правим. Пием за пари, така си правят, не правим имен ден си. Тогава правим. Самена сега. Да. Кажи сега за децата тука, Лени. Да. Що прави Лени? Как одея? На кой скоро одея тука? Лени отиде на парско, там свърши, там така public school. Сега отиде на Джарвис Колежен. Там отиде. Сега не отиде на зло. Той се учи за такъв, за актор, нали, актинг той е, актор. Са жени, две деца си има, чупили дете, но се остави, се остави. Са жената. Още тогава се остави, децата малечки бяха. Но файн, is файн. И това е? Децата си поли, везден го поли дитя. Детето му е 37 години, Лени. 37. Лени is 37? Но Лени is 62, ти били. 61. His son is 37. 61. His son is 37. His daughter is 35. Oh, and what are their names? Gina and Michael. Oh, Michael. Another Gina. And Gina, another. They name after my Gina. Oh, isn't that nice? Лени му опита на мене тогава, като беше лесно положение. Ма, ако я чу, че може да кажа Gina, Gina не има лечка, да не беше, се лайкше много той, клайте го му, викам, сега жена опайте. И Gina е викти на нея. She's very nice. Granddaughter за мене. And Lenny, he works as an actor? Lenny is acting, acting, commercials, And Kathy? Kathy, she's working, she's got her own business now. When did she get married? Oh, she got married, she was 19, that's a genie. Oh, 37 years, I'm sure she met. And she married? George Stoyan. На Чекмовци, син. Чекмето. Oh, Чекмето. Yeah.
Да, се женят там. Big wedding имаме и на Лени, и на Кати, и на Gina. And how many children does Kathy have? Eight, three boys. Three boys. What beautiful, are their names? Beautiful boys. Chrissy, Carl, and Jane. And Jay. John. Yeah, Jay and Imania. And how old are they now? Well, Chris is 37. That's my oldest grandson. Mm-hmm. And Carl and Kobe, 35, 34. Carl, 34. Ajay, 28. Yeah. And Gina. Huh? And Gina. Gina and Eleni. Oh, Gina Kobe, Gina Dve. And when did she get married? She got married Who did she marry? За 7 години. Лери Папас на Пайлет Синема и на Бал. Са жени тия модела. Години са му, я. Са жени, си родия две, чути и дете. Лери наш чилен. Чупите му са мъжи сега. 5-6 месеци има, 6 месеци. Big wedding имаме. Я, ще мерите полицман. Полицман е той, за сето. The Gina Chupito. I see. She's 26 years old. What's her name? Stacy. Anastasia. Oh, yeah, Stacy, well, that's nice. Stacy Papas, yeah. And the other? Robert Simo. Who? Robert Simo. Oh, Robert. Yeah, Robert. Той на Атова, там обучи и работа там. I see. Yeah. And Gina alone. How did they show Gina сега? I see. Yeah. Mm-hmm. Do any of your children keep any of the Macedonian traditions? Oh, yeah, they do. My girls. Yeah, my Stacy, she knows. Oh, Baba, I thank you. You teach me how to talk Macedonian. She said, "Та си говори македонски." Oh, that's nice. А другите не. Децата на Рина малко так разберат. Криси, Карл, Джейч не знае той. And George не е зето и той не знае. Do they know how to do any orals? No. Не знам, моите ти такова играше леле. Та, Джина, Лени, they dance like много yeah. Денца, трите. А Сидо не денцаш толкова, ти като мене се. Яска денца много. Много денца. Yeah, I remember. Yeah, oh, I was crazy for dancing. We used to have lots of dances at the club. Yeah. Стеси и та сега да звучи. Мандолина. Yeah, well, at the club we had a lot of the... Yeah, lots of nature, yeah. Mm-hmm. But did Kathy ever continue on? I can't go there. So, what else? Is there anything else you want to... And you're living with Gina? Mm-hmm. You're living with Gina? Yeah. Mm-hmm. I'm very well there, very good. Yeah. Yeah, she treats me very good. Well, good. Summit, you know, Gina divorces, знаешь ли? Yes. Yeah. Yeah. So. I remember Sido had a finger missing. Did he have a finger missing? Oh yes. Yeah. Three fingers. Why? Yeah, I remember. Three fingers. You can tell us something about that. It's As a painter. Ooh. Oh, yeah, yeah. Was that his right hand or his left hand? Right, yeah. He said that he did the работа за superintendent на building. Mm-hmm. И там работаше. Сега не работаше толкова. Стана 65, не работаше. And how long, when did he die? He died 12 years ago in May. That would be 19... He was 77 when he died. Oh. Yeah. 1982. Yeah. Yeah. Why don't we get Kathy in here for a minute and just see what Kathy has to say. This is Kathy Stoyan, Dinka's daughter. And Kathy, tell us something about yourself. Just tell us something about yourself and your family and... How I... And do you keep any Macedonian traditions in your house? Oh, yes. Pretty well, all of them, whatever I can remember, like what my mother reminds me to do. Whatever, like traditions, like our cooking. Cooking, yeah. Oh, yeah. Zelnitsi. Do you make zelnik? Oh, yeah. Whoa. Oh, yeah.
I made zelnica and dancing. We do the dances all the time. I play the tapes, Macedonian tapes, in my car. All the time. All the time. And more than, in fact, I just love it. So you go to Macedonian affairs and do orals? Oh, yeah. I try as much as I can, even though my husband is Macedonian. He doesn't care for that too much, but that's too bad. He can tag along. My three children, they're like that. Lineage, too. Lineage, Gina, and Beverly. My boys aren't that, but they tolerate it. But my grandson, he becomes a Prissy. It's a leadership program. I should be sure that some Macedonia. I feel so good, you know. Me fall in a minute. The Mikaji, Baba, you know what he says? I watch the Macedonian history, he says. Put the TV on that station, he says. Oh my God, goosebumps, the Mikaza Tanka. Because they go work for Nasha, they don't, you know. No, they interest the Macedonia. They don't talk, but they do. And like I say, they tolerate me. Yeah, they do. They don't say, oh, why are you doing that? They just go ahead with it and they enjoy it. And as they get older, I think they like it better. Because my husband not being, even if Macedonian, not being that much into it. Interested, But I have always instilled it in him more. Maybe not talking yet, but. What's his birthday for Nashville, Lenin? That's what I mean, to my children, not talking to, because that wasn't our first language, so it was very difficult. When they were small, they used to say, okay, let's talk Macedonian all day. Well, it was very difficult for me, because it wasn't our first language. That's right. Get very frustrated. I can relate to that. You know? Yeah. And then they blame me. Say, well, you didn't teach it. Yeah. But anyway, that's it, I guess. Но много убаво да знаят деца да говорят на македонски. То чупите на Джина, всичко разбира и знае да говори. И взето, той тукаше ни, но не знае нищо. Той се интересува, сами да знае. И ние сакам да си пробуем с тези и си говорим по нашо. Да не чуе той. Джан, много наисено. My grandchildren, I'm trying to get them interested, and they are. My granddaughter just loves the Macedonian music, and she tells me to put the tapes on all the time. Good. So, hopefully it'll continue. Maybe not as strong as what we were. Well, that's why we've done this historical society. Hopefully it'll instill a little bit more nationalism in there. Wait, and знает малко по нашата говоря? Not very much. No, not very much. It's sad, but it's hard. No, well, what can you do? They can speak, but not very much. Но вие целите нашите, души с простени, знаете значение. Моите чутки, ти си знаеш, че си сборваш, но... Не, не говорим много добро, бе. Вие са Джина там. At least they understand us. That's right. Все по-нашо си говорим са Джина там. The old people understand us. They know what we're saying. Is there anything else that we may have missed? I don't think so. We're very happy that we're Macedonian. That's right. That's the main thing. Well, thank you very much, Dinka. This was a wonderful interview. You're welcome. And we'll speak again sometime. Yeah. Thank you. Uh-huh.